Здравейте на канала Звездни стъпки. Дойде месец септември и е време за месечните тароскопи. Да видим какви ще бъдат основните енергии за месеца. Съветвам ви, освен прогнозата за зодията си, да видите и тези за вашите асценденти луна. Така ще получите една по-цялостна картина за новият месец. Благодаря за абонаментите, коментарите и харесванията от сърце. Прогнозата, както знаете, правя по елементи, с по една карта за всяка зодия и обща енергия за всяка зодия, а след това темите развивам по елементи. И така, настанете се удобно и нека да започнем. Накрая ще има и съвет за всички зодии от в случая въздушната стихия, Близнаци, Везни, Водолей. Така че можем да започваме. Нека да видим обща енергия за зодия Близнаци през месец септември. Обща енергия за зодия Близнаци през месец септември. Обща енергия за зодия Везни през месец септември. Обща енергия за зодия Везни и обща енергия за зодия Водолей през месец септември. Нека да видим водолейчетата. Така, близначета, за вас излязаха любовниците, така че един наистина любовен, споделен месец септември, но и месец на изборите, месец на кръстопътите, така че тук някои от вас може би трябва да вземат важно решение по отношение на връзка. Как да продължава тази връзка? Някои от вас могат да избират всъщност между двама кандидати, между две кандидатки. Септември месец ще е време на изборите и то на важните избори. Така че слушайте сърцето си, когато избирате. Тук по тази карта е важно. Дори да става въпрос за работа, изберете тази, която ви лежи повече, така тази, която ви удохотворява. Ако избирате партньор, тук някакси наистина сте призовани да послушате сърцето си, а не така да избирате с разум и на база какво може да ми предложи този човек, как се чувствам аз в неговата компания, в неговите обятия. Така че и един труден месец, мога да кажа, в това отношение, защото така пред важно решение, пред важен избор, пред важна ситуация, Близнаци, новият месец, но пък значима, но пък дълготрайна и наистина такава, която няма как да подминете, и не смятам, че искате, така че всички ние сме с вас да направите най-правилният избор и да вземете най-правилното решение. Така един значим, мога да кажа, значим период за вас и така в частност септември месец. Везните ще бъдат в една прекрасна женска енергия, в която ще могат да дават и да получават, в която ще могат да се занимават с това, което умеят най-добре, ще могат да го доразвиват, ще могат дори така да печелят от него, ще могат да се чувстват пълноценни, ще могат да обичат, ще могат да бъдат гостоприемни, да бъдат на ниво, да изглеждат добре и всъщност ще може да си позволите всичко това, което искате, защото се чувствате пълни, жизнени, цялостни, подкрепяни. Всичко това, което всъщност трябва да бъде една жена. Мъжете от вас, които са тук на канала, ще имат такава жена в обкръжението си. Тази жена ще бъде важна за вас и съответно вие сте късметли, защото пък такава жена е в енергията дава. Така че това също е прекрасно. Знаете, човек и една жена може да дава тогава, когато е
се чувстват цялостна и в пълната си енергия. В противен случай пък каквото и да й се даде не е достатъчно и така се влиза в едни ниски вибрации, но тук везните няма да бъдат нито в компанията на такава жена, нито те в тази енергия, ще бъдат в една прекрасна, женска, земна, изобилна същност. Ще се намират. Водолейчетата ще бъдат устремени към нещо, дали ще реализират нова идея, дали ще пътуват на някаква далечна дестинация. Така или иначе нещата ще им се получават състезателно настроени, борбено настроени и устремени точно на там, на където искат, гледат напред и действат. Нищо няма да е в състояние да ги спре през новият месец за това, което са си наумили. Тук са впрегнали всичките си и вътрешни желания, и уменията за това. И всъщност така мога да кажа, че имат и подкрепа свише. Това, което желаят да имат начална скорост и да имат начален тласък за това, което наистина желаят да осъществят през този месец. Много конкурентно способни и много на ниво водолейчета. Прекрасно за вас. И сега нека да видим за всичките въздушни знаци. Любовта. Въздушни знаци в любовта. Въпреки че тук за близнаците много категорично беше. Да видим и за останалите и включая и близнаците. Да, тук, както казах, някой от вас като че ли няма да съвсем да оценят тук това положение. Смятам, че става въпрос за материя. Някак се ще им е малко, може би това, или сте максималисти. Знаете ли, тук ще бъдете максималисти в любовта. Ще искате всичко. Ако този човек ви дава чувства и емоции, всъщност да ви дава и финанси. Ако ви дава и финанси, пък чувствата и емоциите ще ви бъдат по-малко. Ако пък искате някак много и може да останете с едно така усещане, че не всичко ви е наред. Но тук, както се видя по общата енергия, нямате основания за това. Така че замислете се тук в любовта, въздушни знаци, дали всъщност вашият максимализъм не ви оставя с едно усещане за незадоволеност. Тук нещо не ви стига, а нямате причина за това. Нека да видим дали това, което смятам е така. Да, наистина при вас може би обстановката ще се сменява много бързо и това по някакъв начин ще разклаща стабилността ви и няма да ви харесва. Тук наистина ще се налага да се вземат решения, да се прави избор. Както ви предупредих, нека този избор е със сърцето, защото тук избора, който ще направите с разума си, така може да бъде по-болезнен. Тук тези от вас, които се налага да избират, всъщност ще наранят някой с решението, което ще вземат и може би това ще остави пък това неприятно усещане и това усещане за неудовлетвореност и това усещане, че аз тук ощетих някого. Така че обаче няма как, наистина човек няма как да бъде с двама. Така че единият наистина, когато е в повече, може и да бъде наранен. Тук приятни срещи и емоции за повечето въздушни знаци, наистина на хубави места и сред природата. Но тези от вас, които са така трима за момента в тези отношения, наистина ще трябва да сложат край на това нещо, колкото и това да остави една празнота у вас, но явно просто е дошъл момента. Септември месец ще каже стоп, тук не може повече така. Единият е излишен и вие ще сте тези, които ще вземете това решение. Дори и да не се чувствате добре от това. Няма как такива ситуации
ги има. И трябва да се продължи напред. Тук просто трябва да продължите напред с взетото решение, което от своя страна ще нарани някого и ще ощети вас по някакъв начин, но това е неизбежно. Да видим работата. Месец септември, работен план, въздушни знаци. В работен план нови хоризонти, нови възможности, нови перспективи, нови предложения. Тук повечето от вас са взели някакво решение, към което ще се устремат. Може би са решили да сменяват работата, може би са решили да започват такава, но виждате ясно, знаете какво правите в работен план, ясна ви е целта. Тук, както видяхме, водолеите доста, везните може би ще го направят за повече, така за по-добре платена работа, но нови хоризонти с така ясна цел и посока. Тук дъното подсказва и за нови договори, нови така приятелски може да започне всичко. Една наистина доста приятелска и творческа атмосфера. Всичко е така бих казала сговорчиво и сякаш всичко ви е ясно в работен план и всичко ви е подредено, но като най-доброто тепърва да предстои. Така че наистина гледайте напред. Гледайте напред, защото бъдещето е обещаващо в работен план и септември месец може би ще бъде така едно посяване на семена в издигане, в крайна сметка, в службата. Нека да видим социума. Вие и вашето близко обкръжение през месец септември. Въздушни знаци. Така мила комуникация, наистина нови приятелства, нови запознанства, нови хора ще влизат в живота ви, такива каквито ще донесат някакво раздвижване, някаква емоция, такива, които ще ви бъде приятно, че се появяват. Ще слагате едно ново начало, наистина открито ще влизате в отношенията си. Мога да кажа, че тези хора, които идват във вашето обкръжение, също ще бъдат добронамерени, ще бъдат приятелски настроени. Така, нека да видим още нещичко. Наистина, да, голяма радост и голямо забавление в вашето най-близко приятелско обкръжение. Тук въздушните знаци така са, мога да кажа, царе на комуникацията или хората така с преобладаващи планети във въздушните знаци, така че умеете да комуникирате, умеете да се забавлявате, умеете да си прекарвате приятно и добре с вашето най-близко обкръжение, така че ще бъдете предпочитана компания и ще ви бъде приятно с вашето най-близко обкръжение, много социални, много гъвкави и всъщност са много доволни от цялото това нещо през месец септември, което е прекрасно, така че тук само този избор ще ви поизмъчи, въздушни знаци, решението, което трябва да вземете. Нека да видим съветът за вас през месец септември. Съветът е същият, както мисля, че при огнените излезе или при земните беше. Съветът е седмица Пентакли, по принцип говори за, че резултатите ще дойдат малко по-късно напред във времето и така може да не ги видите веднага, но тук специално в тази колода виждаме, че вие всъщност виждате резултатите от вашия труд, доволни сте и знаете, че предстои още. Така че някак много добре сте си постлали тук вие земни знаци и каквото сте постлали, каквото посеете, това ще пожънете, но наистина реколтата ще бъде богата за вас, така че предстои ви да берете плодовете и те ще бъдат изобилни. Имайте търпението обаче за това и във всички сфери на живота. Имайте търпението. Тук тези от вас, които тепърва установяват някакви отношения,
или предприемат важна крачка, знаете, че тези отношения ще се градат с години. Така че тук за тези от вас също излиза седмицата на пентаклите. Не бързайте веднага да искате да имате всичко да се случи всичко в тази връзка и в тези отношения. Ще трябва да се полагат усилия и ще трябва да се работи. Но смятам, че ще го направите с настроение, ще го направите с хъс и с желание и с сърце. Тук и в работен план сте взели това решение, така че един обещаващ месец септември за вас, въздушни знаци, с така значимост напред във времето се очертава. Желая ви успех. Желая ви месец септември наистина да ви донесе душевен мир и усещане тук за това изобилие, което предстои. Благодаря ви отново, че останахте с мен. Следвайте своя звезден път и до скоро!